Намираме се до Дунава на колко? На 6 км сме от Дунава. Галово се намира Селановци, от тази страна на Остров, между Остров и Селановци. Една падина. Тук в този район най-добрите села. И тук самата местност, де сме, и хората са все преселници тук от Врачанския район насам, Мездренско, това почти от всичките села имаме заселници. Селото е сравнително младо, като историята му се е сменяла от римска до татарска, след това български заселници от балканските села, където земята е била слаба и не е раждала, са потърсили място, където да сеят ниви, където да жънат, където да има плодове от земята и са започнали да се заселват от Врачански, Червенобрежки район, Плевенски район. Сега се намираме пред училището в Галово, което сега е фактически кметството ни се намира в тая сграда, тъй като преди 10 години съкратиха тук нашето училище и ги пратиха децата в Лесковец. След това почнаха да ходят на училище в Остров. И сега там продължават в Остров да учат. Некога сме били много хора и тук тия къщи всички са били пълни. Имаше много ученици, правехме вечеринки, имахме танцовата трупа, имахме хор хубав, когато беха всички ученици. Тук имаше учител Васил Райков, който ни предаваше по музика и имаше живот тогава. Ние сме си направили един клуб на пенсионера. Отначало 2010 година бехме 48 човека в клуба, па сега сме останали 22. Всеки, кой го заболели краката, главата, не могат да ходят и така, че сме на половината останали пенсионери. И 800 човека сме били. Имахме голема музика. В събота, в неделя, на площада е тук на центъра, свириш. Хората се събираха, всичко беше окей. Обаче дойде тази приватизация и хората се разбегаха. Приватизация. Ще бъдем европейски. Какви сме европейски? Каква полза имам от това? Двете деца са в София. Никой не ще да се върне тук. Само с жената седим тук. Децата ни са прасна. Тук вече на училище нямаме българчета да водят. Те водят в Остров, че няма училище. Има 200 на деца водят и са все циганчета. Българчета нямаме и лека по лека се изтегля, като сме останали 70 човека българи и сме повече, да има. Нема 20 човека, които да не са пенсионери. Другите сме пенсионери, като в 50 къщи сме по един човек. Като гледам ние колко народ сме били преди, а сега колко сме останали, селата нема препитание за тях, заради това и нема кой да седите. И циганчетата ще избегат от при нас. Поминък. Тази земя е 23-4 хиляди декара и е хранила
430 къщи, 1500 човека са излизали на работа в полето и тази земя е била достатъчна, за да ги храни, да продават на държавни доставки на държавата, да продават и на балканджиите фураж и да има и за тях доволно. Селото живееше в изобилие. Навсекъде имаше работа и хората навсекъде си работеха. А сега всичко безлюдно. Няма работа, няма нищо. Циганите са къде може да откраднат, влезат в някой мазе, боркане, айде, готово. Откраднаха камбаната и даже сега като почине човек няма как да се научат селата, защото ние сме 3 краищата. Няма как да се научат хората, че е починал някой, да отидат да го почитат. Хората ги е страх вече време да излизат. И всеки си като тръгне иде до съседите, заключи го, оставя да лизат. Те така. Този дом беше построен, когато бях на 7 години от моя баща. Нямаше заключена порта. Сега на много места няма и порти. Ето тук е отнесена цялата ограда пред мене, защото селото са около 230 човека, от тях са около 20-30 българите. Останалите около 200 човека са от ромски произход и голяма част от тях преживяват от марсуването по пустите къщи. Много хора си оставиха къщите с обзавеждането, с всичко. И някои от тях се опитваха и да се връщат в къщите си през лятото, но когато дойдат, намират разбита къщата, ограбена, без ток, без кабелите изкубани от стените, контакти, врати, изтрошени, всичко и те се оглеждат, ослушват и се връщат обратно. Никак не ми се напускаше селото. Мислех да направя един гараж и да си купя автомобил и да си остана тук, независимо от всичко. Но когато дойде ред да бъда семеен, когато се задомих за учителка и училището беше пред затваряне и някъде трябваше да учат децата ми, аз реших, че любовта към Галово трябва да си остане, но не тя да бъде ръководеща в действията ми. И че трябва да търся друго място, на което да отведа семейството си и където да работя, да живея, където да учат децата ми. Хората ни беха трудолюбиви, разбрани хора, но тия хора, дето ги имаш, и няма. Останали сме това, което ви казвам. След 5 години, ако сме живи и здрави да дойдете, няма да има помен от Галово.